Здравейте хора, аз съм Зероб и набързо преди клипа искам да ви кажа, че ми купиха нов телефон. Телефонът е iPhone 4S, следователно би трябвало по-добре да чувате хората, с които разговарям и те по-добре да чуват мен. Да, може да оставите по един лайк, ако клипа ви хареса и да започваме. Обаждам се на човек, който продава професионален кафе. Така, преди да звънна на първия човек, искам да кажа, че той продава зелен чай за отслабване. Така. Само да му напиша сега номер. Също така скоро може да има и влогове. Не знам, ще видя. Казвания. Ало, здравейте, господине. Може ли да ми препоръчате място, откъдето да се закупя зелен чай? Така, аз мисля, че къде си видя и обявата. Ами, никаква обява не съм видял, звъннах на случайен човек. Номер откъде го имате? Ами... един приятел ми го даде. Един приятел? Да. Така, ами, как да ви кажа, вие откъде сте? От София. От София. Така, в кой район се намирате? По принцип, по конт мога да ви изпратя. Само да ви питам, какъв е чай? Аз търся специален чай. Чай за отслабване. Зелен чай за отслабване, капсули? Точно така, да. Да, ами... Обаче не търся, само не искам да е на марка Суансон. Да. А ваша е точно на тази марка, защото ви гледам от OLX. Затова, чао. Добре, това беше за първия. Така, обаждам се на втория или втората. Така. Да? Ало, здравейте, искам да поканя дъщеря ви на рождения ден на сина ми. Прощавайте, кого търсите? Търся Твинт. Кого? Жена. Ще имате грешка. Чиста ягиня. Може? Ама вие балата и са нещо. Абе, базикам се, бе. Искам да ви купя обявата от OLX. Добре ли сте? Надрусана ли сте? Малко. Ами може би по-добре да изчакате да видите дали искате въобще да купувате нещо. Искам! Обаждам се на следващия, той продава машина за кафе. Добре. Така. Да, извините, сега ще го напиша в клипа. Моя грешка. Да, звъня. Ало, здравейте, обаждам се за обявата ви от OLX за The Long Guy промоция. Само да ви питам, пише, че цената е по договаряне. Горе-долу бихте ли ми дали... За кое делонги се обаждате обаче? Какво пишете в делонги? Промоция. Промоция. Пише само делонги промоция. Да. Делонги-промоция. Магнока. Тук що видях Магнока пише. Магнифика, извинете. Магнифика пише, така ли? Да. Горе-долу, каква ще е цената? 160 лева магнификата. Ама аз искам да купя за 150. За колко? 150.
А за 159? Значи за 150 мога да ви направя цветна снимка до нея. Добре. Приятна вечер ви пожелавам. И на вас. Ай, бай. Така, обаждам се на следващия. Пак ще пробвам номера с дъщерята, която е поканена на рожден ден. Ще видим какво ще стане. Ало, здравейте, искам да поканя дъщеря ви на рождения ден на сина ми. Я дъщеря. Ваш са. Ама ние сме в Южна България. Да, в град Мизия. Къде в град Мизия? Ние сме в Хаско в момента. Ага. Само, че имате дъщеря, така ли? Имам две. Ама аз искам да поканя и двете. Ама едната е в София, едната е тук при мен. Искам да поканя тази от София. В град Мизия. Искам да поканя Стефанка. О, ама имате грешка, звъните на грешен номер. Вие сте правилни, човек, повярвайте. Къде? О, мага. Добре. О, мага.